Здравейте, драги зрители, и днеска ще правим клип. И с мен е Стоянчо. Да, и не съм снимал от един месец, дами и господа. Това е, защото много не ми се правят клиповите. И реших днеска да си поснимам. И сега ще играем във Фейсбук. Не, няма да разбера, то аз веднага си го включвам. Писето. Ко? И описанието на скайпа е и това е Стоянчо снима клипови. Кажи си как ти е името на клипа, за да видят хората и да могат да ти видят клиповите. И ще играя на Monster Legend. Аз там съм 12 левел, си правя T-Rex. И моят приятел Боги. Ето го. Гледай. Да. Да. Кой Monster Legend? Тя е по Фейсбук. Напиши Monster и Legends. Извинете, че ям, ама ям нещо вкусно. Да. Стоянчо, аз трябва да затворя. Тъй, айди, по-ле ще се обадя. Здрасти, Гошо, правя клип на Monster Legend. И, дами зрители, Гошо е тука. Ям фастъчки. Maybe ще играем Дракон GG City. Да. Пити. Не, тъпай, дами зрители. Как? Monster Galaxy. Я виж. Monster Legends. Вот коня. Да.
Аз чудя, що не спорим. Дами и зрители, това ми са чудовищата. Ако е написал Google, само дето е друго. Къбър. Според мен точно да точно Ма ти май се влюби в тъс мандарина, бе. Да, бе. Сам. Като ония от ония клипче, де съм го качила в скайпа. Ако да не пише или няма, дали имам неизпълнени разговор. Леле ми звъни. Това е на моя приятел, Богито. Той си е купил нова земя. Ще се затворя, ма. Добре. Леле звъни. Какво учиш, бе? Аз като те слушам, не учиш. Чувам те, че приказваш. Кой ми да учиш? Готвя. Какво е? Работа ли? Да. Какво? Задача. Ама няма геометрични фигури, ви мамо. От задачите няма геометрични. Госпожата каза само събиране, изваждане, умножение и деление. Те са върви по-назаде.